Здравейте, казвам се Габриела Василева и съм мис България за 2012 година. Както хората знаят, не красотата е най-важната в този конкурс, а добротата. Именно за това съм тук, защото разбрах за благотворителната кауза да дарим играчки и постарах се да принеса със своя принос да зарадвам повече деца. Надявам се, че наистина ще се получи. Взех колкото се може повече играчки, най-различни, от плюшени играчки до занимателни игри, конструктори, кукли. Надявам се да има за различни възрасти деца и играчки. И ще се радвам, ако повече хора се включат в благотворителните кампании, не само по празниците.